дошли обратно в моят канал. Днес ще ви покажа, както виждате, зад мен има малко промяна. Именно за това днес ще ви покажа DIY Room Decor. Доста давно не е имало такива видеа и тъй като седя в карантина, реших, инспайрнах се да направя такова видео. Затова днес ще ви покажа как направих тази уникална стена зад мен. Промениха естетика на стената на леглото ми, направих я малко по-нежна. Ще видите в кадрите, много се вълнувам за това видео. Просто много ми харесва цялата обстановка на стаята в момента. Надявам се и на вас да ви хареса и продължавайте да гледате, ако ви е интересно как да я направите. Можете да последвате инстаграмът ми, можете да последвате и тиктокът ми, където качвам различни видеа, снимки и така нататък. Ако ви е интересно да ме следите, можете да последвате двете ми социални мрежи. Също така ще оставя и долу линкове в описанието. Можете да последвате и мърчът ми или да разгледате сайта. Отново ще оставя цялата информация долу в описанието. Също така много от вас ми задават много въпроси, свързани с YouTube. На много от тях съм отговорила долу в описанието. Можете да разгледате, да видите всичко останало и няма да ви задържам повече. Нека започваме с видео. Не знам защо, но току-що ми дойде налудничавата идея да си променя стената на леглото. Защото съм в карантина вече около 5 дни и се чудя какво да направя повече с стаята си, защото буквално в нея вече няма какво да правя. Всичко е фул просто с плочи, с някакви дъски, някакви люки, картинки, дори има плочи по лампите горе и реших, че тази стена е време да я смена, колкото и да е тъжно. Тя е прекалено дълго вече стои така без да я пипам, което е странно за мен, защото я направих сигурно преди повече от година. И искам да я сменя, искам да я направя по-естетик, искам да си правя нови снимки на нея. И в момента е 4 часа почти и сега ще се захващаме за работа. Ще ви покажа всъщност как направих, реално как винаги съм го правила, защото тази стена се променя в продължение на 2 години, сигурно постоянно. В началото имаше снимки. След това нямаше нищо, след това имаше няколко плаката, сега е това и е време, мисля, да сменим малко тук обстановката. Първо набързо, само да ви информирам какво всъщност съм замислила. По принцип, тези, които са гледали моят room tour или двата ми room tour, но цяло последния ми room tour, знаят, че стаята ми е доста украсена с плочи, има доста цветя, декоративни, защото иначе другите не мога ги гледам. И е в такъв ретро бухо вариант, защото имам и люка и като цяло повечето неща в стаята ми, защото шкафовете са ми жълти. Повечето от нещата са в такива меки цветове, като това жълто, плочите по стените са с зелено и нали, малко по-такива свежи цветове, тропически. Затова сега ще ви покажа какви цветове всъщност съм избрала за тази годишния колаж или поне за следващите 2-3 месеца. Сега ще ви покажа на компютъра какво съм избрала. Лъба. Ето такива цветове. Това ще е колажа, който ще си купя. Да, ще си купя колаж от 110 снимки, защото съм луда и защото не ми се търсят в Pinterest, аз ще дам $6 за качествени снимки. Като цяло по-добрия вариант, отколкото да си свалям някакви развалено качество снимки. Това са примерните, които са ми тук. И мисля, че това много добре ще се съчетае с стаята ми, като цяло с постелите ми, новите ми постели, можете да ги видите. Също така с листата, как се нарича, телефон, смятам да го оставя, също тази зелената плоча, жълтата плоча, смятам да ги оставя, буквата М, общо взето сега ще видим, първо ще трябва да махна всичко това от тук. И след като ги махна, ще пристъпим към работа, но според мен това ще е много добро. Фокс! Това ще е много добро преобразяване на стената, тъй като ми писна да я гледам по този шарен начин. Искам нещо малко по-свежо и по-спокойно и след месец ме очаквайте с следващото видео как сменям стената си, защото тази вече не ми харесва и искам следващ цвят. Първоначално мислих да я правя кафява,
Защото в момента съм на някаква тема кафяво. Не знам защо. Но после се замислих, че изобщо това няма да отива на тази стая. Затова ще я правим зелено. И стига съм говорила, сега ви слагам на един статив, пускам си филма и почваме да махаме всичкото това на стената. А вие ще го видите в рамките на 30 секунди максимум. Обещавам ви, обещавам. Изчистих цялата стена, като цяло няма повреда много, така отдалече като я гледате, почти няма повреда, обаче като приближим, лучше закриваме наново. Има много пирани, има много пирони, които все още няма да махам, защото както ви казах ще закача ето това чудо. Ще сложим ето това отново, защото това е моят капан за сънища, който ще си отива и няма да го махам. Имаме няколко плоти, които ще сложим. Единствено ще махна ето тази табелка Art и също така табелката Маги. Ще ги махна и ще ги сложим някъде друга, ето там някъде. Спото ще видим. Имам и една друга буква М, която изглежда по този начин, но тя трябва да и се сменят батериите. Това е между другото е първата ми поръчка от AliExpress. И вижте как мига. Можем и нея да сложим, защото тя също ще отива на картинките, които ще слагаме днес. Успях да прехвърля всичките снимки в компютъра си и сега от компютъра. Някои хора ги вадат като снимки в някое фотостудио, но аз винаги си ги вадя с моят цветен принтер, който вече ето там е подготвен и свети. Ето там. И ще ги изкарам на формат A5, след което ще ги залепим с тиксо тук. Мисля да разпечатам всичките 110 снимки, защото мисля, че ще ми потребват всички. Изглежда доста красиви, така като ги гледам първите, които виждам, ми харесват адски много. И мисля, че ще стане супер готин колаж. Чакайте да ви дръпне така. Мисля, че ще стане много готино, така че let's see, започвам да ги печатам. В момента съм разпечатала само 80 от снимките и пода ми вече е пълен, буквално няма къде да стъпя. Не го пускай, не! Не! Дръж го! Дръж го, не! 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 Мамо! Той нищо не направи. Казах, не пускай! Бях ги наредила така, както искам да изглеждат на стената и Фреди ги събори всичките. Ще разпечатам и другите 30 и започвам да ги изрязвам, защото ще поудея след малко. Как можаха така да ми развърнат тук? Добре, ще разпечатам и другите 30, след което ще ги изрежа. И също така смятам някой от тях да ги направя в A4 формат, за да може да ги нареда така както бяха миналата стена, както беше. Но още не съм решила, сега ще видим как ще стане. Продължавам да принтирам. Готова съм с 110 снимки. Разпечатах 10 от тях, ето такъв голям вариант. Мисля, че стане доста готино. Използвах тези, които са най-такива
дето ми изглеждаха като в рамка, като тази, например. Другите са в ето така вариант и за жалост принтерът ми няма опция да обръща снимките, за да ги сложа по две на страница. Щеше да е много по-добре, ще да економисвам доста хартия, но сори, ще използвам останалата част за нещо друго, надявам се, ще се остава, няма да я изхвърлям. Вече става тъмно навън, защото вече е 5:20 и светлината е гадна без лампи, затова съм включила лампите и сега ще започна да нареждам, първо да режа, започвам да режа всичките тези прекрасни снимки и всъщност може и да довърша стената утре, защото докато ги изрежа, според мен ще мине цял век, след това съм на тренировка, затова ще видим как ще сме с времето. Пускам си вече втори филм и ще ям сладолед, който оставих на масата. Беше грешка. И ще изрежа снимчиците. Съм, отрязах ги всички, успях да ги оправя за около час и 15 минути, да кажем. Някои от тях не са изобщо равни, обаче аз ще ги слагам една до друга и като цяло според мен са окей. Постарах се доста. Надявам се да ни свършат добра работа, да но изглежда красиво. Силно се надявам. Сега ще изхвърля ето тези малките, които останаха и започваме да ги лепим. Реших все пак, защото свърших доста бързо с рязането. Рязах ги по 6. Хващах ги с ето такъв кламер. Кламер ли съм нарича, не знам. Но ги хващах с това от едната страна и ставаше много по-лесно. Някъде по 6, по 7 успявах да ги нарежа по-бързо. И сега започвам да ги лепа с обикновено тиксо. Сега, аз смятах да наредя всички снимки долу на земята, както ви казах, но след това реших да просто да действам така, както ми харесва на момента. Сега малко ще ви спусна. Така. Имаме леко прасковени снимки, имаме зелени снимки. Смятам да ги прелея по някакъв красив начин. Сега ще видим как ще стане. Винаги съм започвала отдолу, защото отдолу ми е права черта, а горе е скосен покрива и затова започвам винаги ето така ще ги подреждам и накрая каквото остане просто го режа на по диагонал. Аз между другото гледам много интересен филм през цялото това време, докато правих всичко това гледам. Един филм Гел Буря се казва. Мисля, че съм го гледала и преди, обаче сега така вникнах в него и много ми харесва. Така че си го пускам и на вас ви пускам една хубава музичка. Момента е 7:30 и аз съм до кривата кроша, буквално направих само един ред и малко от втория. Трябва да слизам за тренировка, защото всъщност минава 7:30 и оставям го така. Най-трудното е фактически това тиксо да се лепи в 4-те края, защото взем адски много време ми отне. И го оставям така и утре ще го довършваме, защото така или иначе стана тъмно. И докато се прибера от тренировка, така че wish me luck, ще се видим tomorrow. Здравейте! В момента е 11 часа сутринта и днес навънка е доста облачно, което много ми харесва, защото съм много продуктивна, когато вън е гадно времето, защото седа вкъщи ми е по-уютно да правя някакви неща. Както виждате, отзад почва да се пълни стената, защото аз съм онлайн, тъй като съм в карантина, както ви казах. Днес ми е последния ден и докато бях в онлайн часове, реших да поработя над тази стена, защото буквално половината от вечер не можах да седа и да я гледам колко е празни и как не съм я довършила, затова трябваше
Винил стов. Плочата ми падна от стената. Сложих ви на статив, защото така ми е по-лесно да ви обяснявам, вместо да държа камерата. Та, вчера ви споменах, т.е. преди няколко минути, ви споменах, че имаме тази буква М, която идеално ще пасне на тази стена. Затова смятам да я сложа ето тук. Мисля, че ще пасне добре, защото е с големината на някои от снимките. И мисля да я сложа тук, да продължа с няколко картинки. Тук е телефона. Тук отново малко снимки, ще продължа нагоре. И ето там вече ще реша, защото имам няколко големи, както ви казах, имаме и плочи да лепим, така че да започваме, защото имаме доста работа. И сега карам свободен час, затова имаме доста работа да свършим в рамките на 45 минути. Имаме лека промяна в плана, защото, сега ще ви обясня, този телефон, по принцип пероните му от старото му местоположение са ето тук. И буквално мястото, което остава отстрани, е безсмислено да го опаковам, при положение, че мога просто да сложа телефона тук. Ще трябва да забия други два пирона, ще трябва да се надупча стената. Аз това исках да избегна, обаче просто визуално ще изглежда много по-добре и няма да има смисъл да режа каквото и да било, затова сега ще го забия тук и продължаваме на сам. Тук ще изпусна мястото, което остава до лампата, също и е тук под огледалото. И ще продължа да правя тук три снимки, а тук и тук ще слагаме нещо друго. Обмислям да залепа истински листенца, обаче такива, в смисъл декоративни истински листенца, защото имам много в изобилие. И мисля да сложа някъде, ето тук също има малко място, което остава. Смятам и там да сложа, затова сега ще забием... Забием телефона и вече нагоре нямаме абсолютно никакви неравности. Тук просто имаше лампи, пирони и така нататък. Затова сега ще оправя пироните. Стигнах до тук и вече започвам да правя ето так. Си част, където трябва да режа картинките. За сега става много готино. И също така намерих една лента, като как се нарича? Какво бе? И той помага тук. Да. Намерих едно такова от листенца, което смятам да сложа така по диагонал. Ще видим къде точно. Но за сега е така. Остана ми само онзи ъгъл, до който ми е много трудно да стигна. Буквално се катеря по леглото, там отгоре, още по-нагоре. И затова за сега ще го оставя така, защото имам още един час. Сега ще го изкарам и ще започна, ще завърша по-скоро останалата част от стената. I'm so excited! Приключих със стената. Ето така изглежда. Буквално вече е абсолютно пълна. Чакайте така да мръдна. Ето. Така изглежда в момента. Тези герданчета, които са тук, смятам да ги махна и да сортирам разни кои ще седат и кои няма да седат. Интервюто ми долу набраво ще остане там. И сега е време малко да поукрасим с другите предмети, които имам да сложа, като, както ви казах, листата. Все още обмислям къде да ги сложа. Фреди ги харесва, обаче. Също така, ми останаха няколко снимки, буквално, сега ще ви кажа, 4 мънички ми останаха и 3 големи. Които просто реших да не използвам. Малките мислих да ги сложа ето там, където остана малко място. Обаче реших да не ги слагам, защото и така според мен е достатъчно. И точно там е края на леглото ми и изглежда добре. Какво друго имам да слагам? Сложих 2 плочи, унази особено толкова добре пасна под свята. Аз просто не можах да повярвам. Там имаме една зелена,
И обмислих да сложа и тази, обаче реших, че две са достатъчни, защото са черни и доста привличат внимание. Както казах, буквата, телефона и огледалото. Там долу сложих една малка снимчица, която ми е доста стара. Чакайте ви да ви покажа. Там, където ви казах, че остава малко място, реших да сложа една снимка, която пасна доста добре. Имам ето такава клапа, която мисля, че ще седи готино, ето там горе. Но още не съм решила. Не съм го обмислила достатъчно. Сега ще видим. Всичко е в процеса на работата. Намерих тези цветя. Горе стана просто уникално! Обожавам това там, което се случи. Сега ще прибера нещата, които са по леглото, защото е пълна кочина. Няма дори да ви показвам. И ще гледам така да видя дали ми харесва. И дали ще добавя нещо друго. Печатаници и така нататък ми отне около 2 дни. Всичко мисля, че се получи страхотно, супер атмосферно. На мен лично много ми харесва, надявам се и на вас да ви харесва. Ако някой повтори някой от моите DIY-чета или като цяло ако нещо ви изпадне в мен, можете да ме тагнете в Instagram. Коментирайте, оставяйте лайковете, споделяйте, последвайте Instagram-ът ми, последвайте TikTok-ът ми и ще се видим следващия път. Благодаря ви, чао! Забравих да кажа да се абонирате за каналът ми и ще се видим следващия път. Чао!